Добър ден, уважаеми зрители! Здравейте, щастливи жители на тъй приказната страна Мутроландия, Бандитостан и Абсурдистан. Днес е четвъртък, 11 часа. Отново ще разговаряме по въпроси, които да се надяваме ще предизвикат така и вашето участие по-активно, ангажирано. Знаете, миналия път говорихме за това как се прави нементе протест, т.е. истински протест, не фалшив, не лъжлив протест. Смятам, че тая тема, която тогава започнахме, трябва да я продължим. Обаче сега ще поставим един друг въпрос, който го виждате изписан на екрана. Как се прави реанимация на демокрацията? Да реанимираме демокрацията си, т.е. да й вдъхнем, нали, живот, да я оживим, да я, така, тя е станала сякаш бездиханна, нали, почнала е да загива, да умира. Намира се в предсмъртна агония и трябва да бъде реанимирана. Нещо трябва да се изобрети, за да я спасяваме. А като спасим демокрацията, ще спасим и своето така, едно по-достойно, проспериращо бъдеще. Едно бъдеще на просперираща страна и народ. Достоен народ. Сега, но безкрайно много пъти сме говорили за демокрацията. Тя е нещо много трудно за правене, за осъществяване. Изисква се много време, за да се промени менталитета на целия народ, да възникне една култура на демокрацията, един демократичен менталитет, демократични нрави, демократична култура. Всичкото това не може тук така да за кратко време да възникне, да се развие. Изисква се време. Ние почти не сме живели, нали, сегашните хора в същинска демокрация. Не знаем какво е това. Не сме я опитвали, не сме участвали в нея. Ние имаме така мъчителни опити да направим страната си демократична, които продължават вече 29 години. Имали сме и моменти, в които младата българска демокрация е била във възход. Имаме моменти, в които тя е в упадък. Ето в днешно време имам чувството, че демокрацията ни е стигнала до такова състояние, което може да се диагностицира именно по начина, по който го направих. Трябва да бъде реанимирана, защото умира, загива. Трябва да се вдъхне дух, душа в демокрацията ни. Да спасим душата на демокрацията. Всеки от нас, като гражданин, може нещичко да допринесе, да спомогне това да стане. И ето днеска ще разсъждаваме по тия въпроси. Аз сега няма да правя някаква дълга беседа. Уводни думи. Мисля, че този въпрос е достатъчно ясен. Така, ще ви помоля обаче преди да започнем да говорим по него, да направим една малка разходка из моя блог. Ето една публикация от преди 1-2 дни. Заглавието е «В Швейцария учат децата да правят всеки ден нещо добро, а ние». И тук има снимка, вие я виждате, това е госпожа Мария Василева от Пловдив. А тя живее всъщност в Марково, учителка по френски език, а нейната дъщеря живее в Швейцария и отиде така баба Мария при новороденото си трето внуче в Швейцария. И ето виждате каква хубава снимка са си направили другите две внучета, които са на по-голяма възраст, но все пак деца, а и съвсем малкото новородено. Аз си позволявам да покажа тая снимка и да прочита нещичко отдолу. Така, тя от известно време е в Швейцария, може би ще поживее няколко месеца, за да помага там на дъщеря си. Всеки Божи ден внуците ми правят нещо добро, пише Мария Василева. Днес, след училище, което свършва в 16 часа, домашните бяха написани бързо, защото преди вечеря трябваше да приготвим сладки, които утре шестокласниците ще продават по 3 франка, което прави 5-6 лева.
ще ги продават, за да изпратят парите в африканска държава. Стараят се да бъдат големи и вкусни, а още преди да са ги изпекли, си поискаха по 10 франка, за да могат да си купят по 3 сладкиша. Идеите на техните учители нямат край. Така, и аз съм коментирал, радващо е, че поне в другите страни на младите се помага да станат пълноценни, а това значи човечни личности, пък истински човечната личност, това е свободната личност, която, нали, разбира, що е свобода и умее да живее със свободата си. Ето по тая линия, значи ние можем да очакваме поврат и дълбока коренна промяна в ситуацията у нас, ако започнем да възпитаваме съвсем младите, още от най-ранна възраст, към такъв един свободолюбив менталитет. Да привикнат младите да живеят със свободата си. На тая база те ще станат и един ден добри граждани. Така, у нас на такива маловажни неща, казвам, аз почти не се обръща никакво внимание. И тук съм сложил една схема, която госпожа Мария Василева е сложила. Швейцария, България, едно сравнение. България е около 7 милиона. Брутният вътрешен продукт е 8000 долара на човек. Брутен вътрешен продукт на глава от населението. Брой на централната администрация у нас 98660 човека. Брой на министерствата 17. В Швейцария, която е 8 милиона 420 хиляди, брутният вътрешен продукт е 80 189, т.е. 10 пъти по-голям от брутния продукт на човек у нас. Брой на централната администрация в Швейцария е 37 000 души, т.е. 3 пъти по-малко. Брой на министерствата в Швейцария – 8. Швейцарският парламент не заседава постоянно, а в 4 парламентарни сесии по 3 седмици годишно, което прави 3... месеца, през 3 месеца ли сега. През останалото време всеки швейцарски депутат работи по професията си. Всяка година от 4 годишния мандат, 8-те министри в Федералния съвет или Министерския съвет избират помежду си нов президент, премиер на конфедерацията по принципа на старшинството. Така, този пример така, е хубав, за да се сравним с Швейцария. Хайде сега да минем към българските работи. Защо в Пловдив няма места, даващи подслони храна за бездомни и гладни хора? Знаете, мен тази тема ме интересува. Ето е баба Марийка. Още продължава да си спи. Няма да говоря повече. На улицата, на тротуара си спи. Почти всеки ден се намират нашенци. И аз смятам, че това са някакви дебили, които успяват да и намерят завивките, покривките, да ги откраднат. И баба Марийка всяка вечер се чуди как да прекара нощта. Някакви... И аз, нали, се опитах да й помогна няколко пъти. В един момент вдигнах ръце, не знам какво да правя. След малко ще стане дума обаче по този пункт. Така, хайде да видим следващата публикация. Вижте, в София... В София има телефон за сигнал за хора без дом, които са останали и там им дават подслони храна. Значи в София има такова място, където човек изпаднал в такава нужда може да звънне и да го поканят, да му кажат къде и да отиде. Тук в Пловдив няма. Не знам защо, нали, какво е толкова трудно да се направи едно такова нещо, което показва, че след като в един град не се допускат да има човешки същества, които да спят като животни или като кучета на улицата, на плочките. Значи, такъв един град е наистина културен и цивилизован. Обаче у нас не се мисли много по тия въпроси. Хайде да отидем по-нататък. Ето, ако обичате да видите, информирам ви, че предстои излизането на новия брой на философското списание Идеи. Тук е корицата. На корицата е свети Тома Аквински, но задната корица има негови мисли. Така, да знаете, че съществува такова нещо. И още една самореклама ще си направя. Предстои излизането от печат на книгата с заглавие «Раждането на личността». Това е моя книга, която написах наскоро. Нейното подзаглавие е «Как юношата става мъж». Така, тази книга
обаче няма как да си я купите по книжарници и прочи. Ако някой се заинтересува евентуално, може да намери начин да се свърже с мене, чрез блога ми. Ще я получат в хартиен вариант тия хора, които са си я поръчали и са решили да си я набавят по такъв един начин, чрез поръчка предварителна, защото аз нямам възможност да така да правя голям тираж, да отпечатвам повече книги. Още една публикация. Организатори на настоящите протести са паравоенни образования, руският олигархичен капитал и петата великодържавна путинска колона в България. Така, господин Огнян Минчев, вие го знаете, известния политолог, ще си позволя да прочита негов коментар за тези неща. Смятам, че си заслужава такива наистина способни, квалифицирани, доказани анализатори, като господин Минчев, да се вслушаме в това, което те казват. Може да ни помогне много. Наблюдавам протестиращите стригани тикви с навъсени физиономии, казва господин Минчев, подкарани под строй от нечия полускрита команда. Когато представители на либералната или зелената опозиция протестират, имената им, доходите им, дори личният им живот се изкарват начело в медиите, защищаващи властта, с цел публично отстрелване. Когато организатори на протестите са на някакви протести са паравоенни образования, руският олигархичен капитал и петата великодържавна колона в България, медиите около властта запазват едно странно, срамежливо мълчание кой-кой е. Може ли да научим как се казват тези, които искат президентска република, които викат долу партиите, които призовават към диктатура и примитивна мъст? Кои са тия бунтовни комитети? Или властта няма от какво да се страхува, когато протестират хора и организации с демократични възгледи, но умира от страх, когато протестите дирижират бялата мечка и нейните проксита у нас. И през 2013 година беше точно така. И аз съм писал напълно вярно, споделям изцяло. И съм призовал и други хора да споделят този коментар на господин Минчев. Така, още нещичко. Така, уважаеми зрители, сега вече плавно преминаваме към нашата тема. Ако обичате още една публикация, дето съм сложен аз на снимка, вие всъщност ме виждате и в момента. Отново съм принуден да изляза на улицата, отново съм дължен да продължа своя съвсем самотен граждански протест за свобода в образованието. Така, уважаеми зрители, ще ми позволите няколко изречения да прочита от тази сутрешно мое съобщение, което написах във Фейсбук, ще си позволя да използвам и тази трибуна, за да стигне до повече хора. Смятам, че е важно. И касае тъкмо темата ни за това как да си променим менталитета с цел да станем по-различни, да станем по възможност истински граждани, да се намерят сред нас повече истински демократично, не само мислещи хора, но и хора с демократично поведение, и на тая база, макар и трудно, да се опитаме да съживим, да вдъхнем живот, дух, нали, на нашата агонизираща в момента демокрация. Така, ще прочита няколко изречения. Днес, 21 ноември 2018 година, подадох жалба до Комисията за защита от дискриминация във връзка с това, че по недопустимо арогантен начин властващи бюрократи в пловдивското образование ме дискриминират, ме остракират, ми пречат да си намеря работа като учител по философия и гражданско образование и ме обричат на крайно унизително, на жалко съществуване, без никакви доходи. Без работа съм вече 3 години и 5 месеца от последните 4 години и 7 месеца, т.е. периода от първото ми уволнение през май 2014 година, но до днес аз съм бил безработен през цялото време, с изключение на един период от 1 година и 2 месеца, който работих след като съдът отмени тази първа заповед за уволнението ми и ме възстанови на работа през януари 2016. Работих до март 2017, когато пак бях опраскан или уволнен за втори път.
Така, вземете също така предвид и това, че от 1983 година, когато на 24 години аз за първи път влязох в класната стая с дневник в ръка, това прочее стана в политехническата гимназия в град Своге, където бях изпратен по разпределение. До първото ми уволнение през 2014 година аз непрекъснато съм работил било като университетски преподавател, било като гимназиален, т.е. стажът ми е близо 32 години непрекъснато. Т.е. аз фактически цял живот само това съм работил, преподавал съм философия и съм общувал с младите, старайки се да им повлияя да станат пълноценни личности и добри граждани. Да, обаче, понеже като личност, като философ, като учител и като гражданин се старая да си изпълнявам съвестно дълга и да си върша най-отговорно работата, и като капак на всичко имам демократични и либерални убеждения, което в училищни условия се изразява накратко в това, че спрямо учениците си се отнасям не авторитарно, сиреч човечно, с уважение към личността, свободата и достоинството им, моят пример на по-различен, не типов учител, не се хареса на една гербовашка директорка, която реши да се погаври с мен като ме опраска, така на мутренски език се нарича уволнението лунашенско. Аз пък естествено се захванах да се боря за правата си, включително и по съдебен ред. В момента водя петото най-тежко съдебно дело, плюс две преписки по мои жалби в Комисията за защита от дискриминация. Ето историята на моите борби стана твърде епична и прекалено жестока и дори бих си позволил да кажа безсърдечна. Още 2-3 изречения. Много се извинявам, че ви занимавам с нещо, което може би звучи като пределно лично и значи неуместно. Обаче аз ви съветвам, уважаеми зрители, да се така опитате да си представите, че това не е съвсем лично, че има доста така обществен смисъл във всичкото това, което се случва на мен, а може би се случва и на други хора, които за разлика от мен не могат или не смеят или не искат и т.н. да кажат какво им се случва. Било учители, било ученици, било родители. Ситуацията е тежка. Не знам дали чухте в новините, каза се, че много съдебни процеси имало в днешно време на родители срещу учители, включително и за това, че някакви учители са позволили да ощетят учениците и децата им, нали, като са им писали по-ниски оценки. Представяте ли си? Значи съдилищата се занимават с решаване на училищните проблеми. Не само аз съм така нещо уникално, моя случай не е единствен, разбира се. Така, друг е въпросът, че не се дава достатъчно гласност на тия неща. И завършвам със следните изречения. Най-интересното е обаче, че обществеността на Пловдив, която е добре информирана за сюрреалистично абсурдистския казус, аз освен, че съм активен блогър, водя години наред и предаване по Пловдивска обществена телевизия и не мълча, напротив, смятам, че данъкоплатците трябва да знаят на какви ексцесии са способни властниците, на които те им плащат заплатите и разходите за уютните кабинети, за меките кресла, за служебните коли и т.н. Та значи гражданите на Пловдив, пък и не само те, защото историята ми благодарение на интернет се знае и в цялата страна, пък и извън нея, с най-нищожни изключения, значи гражданите на Пловдив гледат на случващото се с пълно безразличие, не реагират никак, въпреки призивите ми за отпор срещу безобразията, злодеянията и беззаконията на разпиштолилите се властващи образователни бюрократи. Това, простете, е потресаващо. Аз бих го определил като чудовищно, дори като нечовешко. Знаете, тъкмо заради това безразличие на гражданите, властващите у нас си правят каквото им скимне. Да, осмеляват се да правят каквото им скимне. Тоест, ние гражданите сме отговорни за това, че в свидното ни китно отечество се случват такива безобразия и в крайна сметка то се превърна в тази тъй наречена приказна страна Мутроландия. Една страна на абсурди, една страна на беззаконие, на бандитизъм, в която няма идиотщина, която да не е възможна да бъде направена от вашите довереници във властта, чието изстъпления вие търпите като
Сякаш сте роби, а не човешки, достойни човешки същества. Цялата отговорност за случващото се в нашето отечество именно носят уния, които не се държат както подобава за достойни човешки същества и граждани, а се държат като роби и като животни. Държат се като скотове. Да. Никой с нищожни изключения не ме подкрепи, което за мен е най-жестокото и най-обидното, което съм преживял в тия паметни години, за които платих и жестока цена със здравето си. В това отчаиващо, и това е последното изречение, надявам се, нали, от възмущение, че си позволявам тая волност, нали, не сте загасили вече апаратите, т.е. не сте изключили, не сте взели дистанционното, в това отчаиващо положение, тия дни, съм решен отново да изляза на съвсем самотен граждански протест. Възнамерявам да изляза на безсрочен граждански протест за свобода в образованието и срещу политически мотивираните уволнения на творчески и новаторски настроените учители, изразяващ се в това, че ще поставя палатка на тротуара до входа към двора на училището, в което съм работил 18 години, но от което бях изритан на два пъти по напълно безчовечен и арогантно груб начин. Става дума за пловдивската ПГ, по-известна като ТЕТ Ленин. И ще протестирам, докато имам сили. Приемете настоящото ми писание като съобщение за протеста ни. Същевременно подадох в писмен вид предложение до началничката на РУО Пловдив, госпожа Иванка Киркова, в което заявих, че съм готов преди началото на протеста си все пак да се срещна с директорката на ПГЕ ТЕТ Ленин и да разговарям с нея, защото смятам, че тя е крайно заблудена и не успява да осъзнае, що прави. Дръзна със смехотворен административен акт да ми отнеме преподавателските права, които са ми дадени от престижен чуждестранен университет. Да, понеже съм човек, понеже съм философ, понеже съм християнин, понеже съм демократ, то смятам, че съм дължен да помогна на тази самозабравила се и упоена от наркотика на властта администраторка да осъзнае какво всъщност и наистина е направила. Мой дълг като философ е да помагам на заблудените човеци да осъзнаят някои най-прости, ала за сметка на това съдбовно важни истини. По моето дълбоко убеждение това става именно с пределно честен диалог. Нещо, което властниците у нас, склонни към авторитаризъм, решително не обичат. Тъй, че съм готов, значи, на преговори, на помирителен и душеспасителен диалог в тия така светли предпразнични, предрождественски дни на пост, на очистване от злото и на покаяние за сторените волно или неволно злини. Така, всички ние, уважаеми зрители, извинявайте още веднъж, че ви четох толкова, не е чак толкова дълго, и ние сме така, се бързаме за някъде, нали, и казвате сега, вероятно си казвате, абе, той ни изгуби 5 минути цели да слушаме. А хубаво е, когато някой казва нещо, особено пък в случая, аз го казвам, не знам дали го усетихте, с болка съм писал, защото тия неща ми се случват не за да се хваля пред вас. Аз не съм извратен, че да смятам, че в това има нещо, кой знае какво. Аз ги описвам тия неща, защото искам да спомогна по този начин да се замислите по-цялостно, да схванете смисъла и, нали, не прибързано да кажете, бе, остави го, той е там Гранчаров, той е някакъв странен, ненормалник и прочее. Нека да бъдем търпеливи, да се опитваме да се вслушаме в това, което говори другия човек, да постигнем смисъла, да се отнасяме един към друг с разбиране, с човечност. Ето към това призовавам. Благодаря ви за вниманието. Сега да чуем първия зрител. Добър ден! Ало? Заповядайте. Добър ден, Владимир Чаров на телефон. Да, заповядайте. Аз мисля да ви кажа, че изобщо не е излишно това, което говорите и всеки ден трябва да го говори. Защото това е пример за гражданско поведение. Какъв трябва да бъде един гражданин в съвременните условия? Вие всеки ден го доказвате това нещо и учите хората на демокрация, на това какви трябва да бъдат, как да отстояват правата си, как да защитават правата си. И изобщо това не е частен случай, вашия случай. Това е симптом за обществото. Какво е обществото? Вие показвате на практика като
Вие сте контрапункт на обществото. Сега малко да поговорим за емпатията и за добротата. Защото сега са рождественски празници. Защо второто ви предаване според вас не върви като предаване? Защо ние като граждани не умеем да си изказваме личните неща? Защото ние не сме добри хора. Ние се страхуваме от себе си. Срамуваме се от себе си. И това, което сме ние като хора. Защото не вършим добри дела. И затова ни изказваме това, което преживяваме. А човек греши, всеки човек е грешен по условия. Само Господ не е грешен. Ние не трябва да се срамуваме от делата си, от това, което сме. И затова аз ви казвам, главният въпрос е всеки граждан, който трябва да си отговори, аз добър човек ли съм? След като хората се срамуват от себе си, значи не са добри хора. Това е главният въпрос и затова няма емпатия и няма развитие на човешките отношения. А вие трябва да се гордеете като граждани и това, което вършите. И аз продължавам да ме подкрепя. Въпреки, че съм човек с увреждания. И не мога да се движа. Ето, виждате какво е отношението на протеста на хората с увреждания. Така наречените ментално здрави хора не се присъединяват. И не разбират проблема. И не са съпричастни. Това са много страшни симптоми за обществото. И всеки не трябва да се говоря. И така, че продължавайте, дерзайте, бъдете силен и Бог да ви помага. Благодаря. Благодаря. Благодаря, господин Воденичаров. Какво да кажа? Ние с господин Воденичаров мислим в една посока. Сега, може такъв начин да се мисли и да се разбират нещата, да звучи на много хора като странен или като някакво екстремно поведение. Ето сега, нали, аз може да ви звучи това като нещо, като наклонност към анархизъм и прочее, бунтарство, нали, да правя такива неща. На моята възраст, 59 годишен човек, да продължава да протестира. Аз протестирам вече втора година, трета година. Малко преди уволнението ми даже правих гладна стачка. Тогава господин Колю Босия дойде от София до Пловдив. Бяха група негови приятели. Там Вихрен Михайлов, който го видяхте сега по време на протеста. Гладната стачка на Колю Босия носеше един кръст, нали, с брада един, който е и поет. Дойдоха ми на гости. Те, всъщност аз ги бях поканил да участват в дискусионния клуб вътре в училището, но директорката забрани да влязат. Но аз бях в гладна стачка. Те дойдоха морално да ме подкрепят. Една седмица гладувах и между другото, ето сега се сещам благодарение на обаждането на господин Воденичаров и ще ви кажа нещо сюблимно. Казвал съм му го на него, той се хвана за главата. Вижте, аз бях гладна стачка една седмица на вечерието на Рождество. Ето, точно в този период, това е било така предпразничните дни на 2017 година. А т.е. на 2016, защото 17-та ме уволних. Значи, Рождество малко преди да настъпи, две седмици преди Рождество, аз бях в гладна стачка, защото тогава директорката ме накара да подпиша един документ, който беше последна стъпка пред уволнението ми. И аз, за да я предпазя от такава една глупост по моето възприятие, обявих гладна стачка, което беше всъщност един отчаян опит да я предизвикам към диалог. И вижте сега сублимното, за което аз, на което съм го казвал, той се кръсти и нали, се чуди как е възможно да се случи такова нещо. По време на гладната ми стачка аз си продължавах работа и си стоях между часията в учителската стая. Да, обаче, за зла участ, точно в този момент останалите учители обсъждаха
какво да бъде менюто на, за предстоящия банкет. Нали, знаете, преди празника, преди Коледа, навсякъде в учрежденията се правят банкети и те обсъждаха всяко междучасие какво да бъде менюто, какви паржоли трябва да има, какви скари, какви кебабчета, в кое заведение, какви вина, какви салати, какви сладкиши и прочее. Какви раки и тъй нататък. Това се обсъждаше в мое присъствие. Аз съм гладна стачка. Моля ви да се опитате да вникнете в ситуацията. Господин Воденчаров говореше за съпричастност, за емпатия. Един човек е в гладна стачка и вие в негово присъствие без никакво неудобство разсъждавате и обсъждате какви да бъдат паржолите, от какво месо, свинско или не знам си какво, по време на банкет. И аз тогава стоях втрещен и се опитвах да разбера дали някой няма да му мине мисълта. Това са учители, това са възпитатели на вашите деца. Дали няма да му мине мисълта да каже, абе, хора, абе, не дейте така, стига сте говорили за това ядене. Там стои един учител като вас, който е в гладна стачка. Моля ви се, малко неудобство не изпитвате ли? Никой не се сети. Около една седмица продължиха да обсъждат без неудобство. Най-накрая се споразумяха какви паржоли, какви там огретени или не знам какво. Аз не съм, нали, се вслушвал толкова в разговорите им, но ми беше... Опитайте се да разберете. Ту се смеех, ту се кръстех, ту... Обаче се опитвах да им дам така някакъв повод да се замислят, обаче те не се усещаха какво правят. Това става в наши съвременни условия. Това се е случило. Нали, това се случва навсякъде. Аз сега ще кажете, Кранчаров, ти си много злобен човек, щом такива неща говори за хората, с които си работил толкова години. Да, обаче тия хора не бяха такива безчувствени и безотговорни в годините, в които съм работил. В последните години нещо се случи, стана някаква аномалия, някакво, как да кажа, тия хора вече не мога да ги позная. Голяма част от тях са мои приятели. Уважаваме се и до ден днешен. Много хора от тях, като ме срещнат на улицата на четири очи, казват Гранчаров, ангел, ние разбирам, аз разбирам какво правиш. Но как да мога нещо да кажа и да те подкрепа, като това означава и мен да ме подложат на същите, нали, мъчения, гаври и така нататък. Непростимо е в съвременни условия да се живее в такива ситуации. Давам ви пример с една училищна общност. А се опитайте да си представите какви са отношенията във всички останали малки училищни общности. По офисите на фирмите, по разни предприятия, работилници, в разни там, кой където работи, в политическите партии, на събранията. Опитайте се да си представите каква е атмосферата. В нашите партии няма никаква демокрация, вътрешно партийна демокрация. Всички се подмазват на партийния секретар. Едно време беше така и той менталитет сякаш е, как да кажа, в корена на в костния мозък е влязал сякаш на тия хора. Аз имам такова чувство. И всичко това се възроди в най-уродлива форма в последните години. Такова е моето възприятие. Текат процеси на отвратителна рекомунизация. Възкръсват някакви призраци, някакви вампири на този период, който уж сметнахме, че сме го надживели. И трябва някакси да се реагира, трябва да се говори, да се казва кой каквото мисли да казва смело право в очите. Защото ако лицемерим един с друг, ако се лъжим един друг, докъде ще я докараме? Пълна деморализация. Така, добър ден. Заповядайте. Добър ден, господин Кранчаров. Заповядайте, господин Киров. Наближават хубави празници. Моля. Сега. Да. Радвам се много на първите 5 минути за заглавието, което дадахте и дадахте отговор на демокрацията в България. Тя е точно такава, каквато дадахте за това семейство. Значи хипотетично българската демокрация е едно бебе.
Значи това си нещо. Тези три деца, които са израснали в Швейцария, родени са там, имат почвата на демокрацията с години наред. Да, нещо... Телефонът на абоната не е включен. Падна му батерията на господин Киров, да опита пак или да звънне с телефона на съпругата си, или на някой друг, ако му е паднал. Заповядайте вие, уважаеми зрители, да си кажете, аз не обичам много да говоря, нали, да узурпирам думата не е хубаво, защото предаването се казва на агората. На площада всички сме равни. Това е истинската демокрация. Всеки взима думата да каже каквото мисли. И няма някой си, който да е на някакво привилегировано положение. Ало? Заповядайте. Ало? Добър ден. Господин Гранчаров, Годинчаров съм пак. Да, да. Налага се да ви се обадя, за да ви кажа да допълна. Да. Аз съм ви казал, че съм направил една провокация. Подчертавам го, провокация. Да. Че България трябва да бъде извадена от Европейския съюз. Защото само менталите, само документално ние сме членове. Менталитетно виждате, че сме катастрофа. Ние мислихме и когато влезнахме, че някой ще ни дава всичко наготово, ние ще си седим, няма да спазваме никакви правила, няма да имаме никаква отговорност, а хората имат съвсем друго разбиране за тия неща. Трябва да се научим, че демокрацията и отговорност и права и всичко. Ние искаме само едната част, която накасае нас лично. Така че ние само документално сме членове, разберете го това. Менталитетно всичко е катастрофа. Просто е катастрофа. Това трябва да го знаят всички граждани. И сега в рождественските празници трябва да се смират малко и да помислят на къде върват. Не да се примерят, да се смират. Божията милост да поискат и да се взимат пример от вас. И всички да тръгнат по този път. Да. Благодаря. Благодаря. Сега, аз искам кратичко коментар да направя на това, което каза господин Воденичаров. Той е абсолютно прав, принципно е прав заради това, че ние бяхме приети в Европейския съюз един вид, като те ни направиха един жест на високо доверие и ни казаха, ние вярваме, че вие можете да станете значително по-добри, да промените страната си и ето, понеже вярваме във вас, ви приемаме в Европейския съюз. Авансово ни гласуваха доверие и ни приеха. Да, обаче се оказа, че ние наистина менталитетно, като съзнание, като ценности в мнозинството си сме много различни и се налага да заслужим това доверие тепърва, да докажем, че сме достойни. Но това означава да искаме, да желаем да се променяме и то да ставаме по-добри, по-човечни, по-свободолюбиви, по-взаимно толерантни и така нататък. Това е една общност на демократични народи, една цивилизация на свободата, към която ние се присъединихме, но за жалост все още не сме достатъчно озрели и не сме достойни за нея. Но това не ни пречи, след като имахме този шанс, исторически шанс да сме в Европейския съюз, сега ни остава само да направим нужното, за да заслужим доверието. Така, добър. А също и аз не съм, разбира се, да се тълкува такова изказване като призив да излизаме от Европейския съюз. Няма такова нещо. Добър ден. Добър ден, господин Граничаров. Малко нещо по-високо да говорите ли? Какво? Чувате ли ма сега? Ами, доста слабичко. Събира пак. Да, опитайте пак. Така. Ние, така, имайки този шанс, нали,
казах, да направим нужното, за да се променяме. И то е, не е за доброто, не за да угодим на европейците. Не за да станем, нали, като европейците точно и непременно. Ние трябва да запазим българското у себе си, но да го издигнем на едно по-високо цивилизационно ниво и да го обогатим с уния неща, които поради нашата историческа участ не сме могли до този момент да развием у себе си. Така, добър ден. Ало? Да, заповядайте. Чувате ли ме сега? По-добре е сега, да. Значи, господин Граничаров, ще се опитам в няколко аспекта да направя, да ни кажа разбора ми, да ви кажа това, какво мисля. Да. Значи, народът го е казал, като искаш да напиеш едно куче, бягаш и намериш бидър. Знаете. Сега, нещо друго. Казвате, че това е останало наследство. Загуби се. Ало, опитайте пак нещо, ви е слаб звука. Не знам защо. Ето, изчезна съвсем. Но... защо така? Другите зрители, на единия се пак прекъсна преди малко на господин Киров, така че заповядайте. Иначе сигнала е всичко нормално и смятам, че трябва да има връзка. Но виждате, атмосферните условия днес са лоши, пак дъждовно, така влажно. Не знам дали това се отразява на съвременните технологии. Сигурно се отразява по някакъв начин. Така, господина ме заинтригува, започна да прави интересно изказване. С нетърпение ще го изслушаме. Дано има хубав звук. Така. Добър ден! Ало? Добър ден! Добър ден! Господин Гранчаров, за да имаме реанимация на демокрацията, поне трябвало да сме имали истинска демокрация. Да. Ние демокрацията в началото я разбирахме като някаква свобода. А демокрацията е строго спазване на законите. Според мен реанимацията трябва да я направят хора, които познават демокрацията. Хора, които са живяли в нормални европейски страни. И ще трябва да вкараме много такива хора в управлението, да се върнат в България и те да направят тази реанимация. Иначе аз просто не я виждам. Трябва да имаме... да намалите звука, да. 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 Разбирам. Така. Ние го правихме това вече. Знаете, премиерът цар Сакскобургготски доведе със себе си една свита Юпита и така нататък, които са учили, възпитавани в западни университети. Нали, би трябвало да бяха донесли със себе си този нов така потребен ни менталитет, демократичен и прочие цивилизован. Обаче не се получи този експеримент. Така, добър ден! Добър ден! Чувам ли се сега? Или... сега е по-добре. Да, заповядайте. Казах, че вие давате такъв пример, че всичко ни е останало на светло от миналото, нали там угодничество на партиен си, стари директор, така. 30 години миналото на това време. Знаете ли, сега, например, това, да ни използвам някаква грозна дума, това угодничество на работодател е много по-добре изразено, отколкото преди. Защото сега, кой би го защитил? Профсъюзи ли имаме, синдикати ли имаме, какво имаме? Работодателя ви казва, примерно, аз пазил ма Господ от такова нещо, аз съм съумял, че нямам доста години работодател. И работодателя ви казва, че просто визуално не мога да въпрема, приема, разбирате ли? И утре, ако обичаш, да поснима от присъствието си и така. Никой не би могъл да застане за тебе, нали да си потърсиш правото и така, така. Да, това е едно. Второ ще се върна на една стара тема за Валери Симеонов, което се казва. Значи някои медии се опитаха да го оправдаят, там има внедрени жени и така. От тези внедрени жени, които имал, една жена да имаше само истинска. Той като кавалер няма право да се отнесе така към нея. Разбирате ли? Да. На Запад има институти, има където се образоват политици, за манер, за поведение, за
начин на изказване и така, така, така. Не може да го вземеш ти от улицата от едно кише и да го сложиш там като той. Сега, последно завършвам, искам да ви кажа. 34-та година, слушайте ме, 34-та година Кемал Георгиев забранява партиите. Сформира там експертно правителство, разпуска парламента. Тръгва възхода на България, господине. Тръгва възхода на България, златния лев пред войните години, знаете ли който? Кой ни пречи на нас? Кой ни пречи на нас, кажете ми? Това е. Да, благодаря. Така беше слаб звука, но аз специално чувах, дано и вие сте чували, уважаеми зрители. Аз изслушах с интерес господина. Вижте, това, че е имало 34-та година с военен преврат, установена безпартийна система, т.е. всеки може да участва в политиката като личност, но не като партийна фигура, нали, не дейте да мислите, че това е панацея. Ако се осмисли, ако искате да направим едно предаване, ще открием, че премахването на партиите не води до добро. Не можем да изобретяваме те първа, нали, топлата вода. Трябва да има партии, това е нещо съвсем естествено. Без партии няма демокрация. Който ви говори, че като махнем партиите, България ще процъфти, много се лъже. Ние имахме една партия, т.е. то беше де-факто безпартийна система. Нали? Всенародна партия. И какво постигнахме при комунизма? Постигнахме, нали, някои казват, прекрасно живеехме и прочее, но аз смятам, че това е един кошмар, който никога не бива да се връща. Така, добър ден. Заповядайте. Сега съм пак Киров. Сега се чувате добре и дано не ви прекъснете. Ами не знам нищо, нито батерията ми е паднала, как така се загуби, после много се смърши. Да, нещо стане. Както иде. Да. Сега, говорим за бебето, за Швейцария, примера, който дадахте. Да. Значи, семейство, което, това е българската демокрация, тя е като едно бебе. Ако това бебе расне в Швейцария, както го дадахте този 5-минутен пример, не беше идеално, ще има демокрация. Там, където има почва, там и децата израстват така, и обществото израства така. В България това не може да стане. Това бебе расте не в демокрация. Говоря за българската демокрация, хипотетично бебе. То расте при бивши комунисти, членове, тоталитаристи, мутри, крадци, убийци, мошенници, какви ли не. Каква демокрация от това общество чакате? Всеки дърпа чергата към него си. Това няма как да стане. И друго, друг пример в света. Сега, каквото знам, каквото съм чел, каквото съм научил, от световен мащаб, много хора са го казвали, тук има един гледач, колко и той го каза един път. Съединените американски щати, те са държава, която е пример за демокрация. Обаче, отдели го казах и на господин Тодоров, от тази година в началото до сега, 13 000 убити от огнестрелно оръжие в тази демократична Съединените американски щати. Само от там. В Сирия няма толкова убийства от огнестрелни оръжия, като има война, колкото в Съединените щати стараха. До този момент, до вчера. Така, обаче, въпреки всичко, демокрацията е силна и държавата върви по демократичен път. Но Съветския съюз и Съединените щати са двата колоса, които винаги са се разгърили. И двете държави са били противници на Европа. А демокрацията се е зародила от Европа. Съединените американски щати са се пръкнали, създали са се от Европа, от европейски хора. И тази държава е създадена от европейци. Така че, те са противници. Ето и НАТО, Съединените щати е против НАТО, против силна европейска армия и се бори заедно с Съветския съюз, помагаше и се борят и до ден днешен. И Русия, неговата сестра на Съединените щати, е противница на Европейския съюз и на НАТО и Съединените американски щати тихомълком и те са противници. Ето, виждате какво става в света. Те искат и Съединените щати да господстват над Европа, а Европа се бори за своята демокрация, която тя е създала демокрацията, а не Съединените американски щати. Обаче ние хвалим Съединените американски щати. Хвалим русофилите, хвалят и Съветския съюз, хвалят и Русия. Ето е грешката. И такива държави, като България, където цял живот са били под турски бутуш, робство, под византийско и под съветско, никога няма да се оправим. Ние сме една държава
зависници, ето, с различни хора. Уж аз съм демократ и се боря за демокрация и съм противник на комунизма, обаче не обичам такива подвизруковци, няма да казвам като кой зрител. За мен не може да носиш ти 25 години билета червение и за една вечер ти да кажеш аз съм демократ. Това е невъзможно, господин Грачаров. Вие сте приели 30 години, 20 години сте носили червения билет, идеите на Българска комунистическа партия и за една вечер ще ми станете демократ. Е, такива хора рушат демократите България. Такива хора са вашата директорка, която уволнява вагони. И тя е носила билета. Толкова години сега го не носи, не го носи, обаче тя е със същата идея и също се тупа по гърдите, че е демократ. И вие се борите не само срещу нея, а срещу цялата система. Стотици пъти съм ви го казвал вече. Да. Вече съм ваш противник. Да. Не ми говоря ония години само, че съм бил расист. Не, да. Е дърно това. Да, да. Благодаря. Той е на много грешен път това, господин. Благодаря. Той не е видял нищо от това, което съм видял аз. Да. Аз ви казах миналия път, какво съм видял. И едно и две хиляди съм видял. Да. Така че опит имам в този живот. И лошо, и хубаво. Благодаря. Да. Благодаря. Така. Аз не съм бил в БКП, така че господина, ако към мен беше насочил, не съм бил удостоен с такова височайше доверие да вляза в комунистическата партия и не съм имал и голямо и желание, нали, а пък и бях сравнително млад. Демокрацията, така началото на края на комунизма, 89-та, съм бил точно 30 години. И все още бях комсомолска възраст и казвах, не съм достоен да ставам комунист. Нали, така се казваше тогава. Не, че са ме канили. Де. Те не ме каниха, те ме бяха надушили, че съм по-различен. Човек не може да... Общо взето ние така физически се променяме, но душата ни остава за цял живот горе-долу същата. Там е работата, че е хубаво някакви промени да стават в менталитета, в съзнанието, в мисленето и в поведението на тази база. Защото да си бъдем все същите, означава, че няма да има напредък, няма да има промяна. Човешкият фактор е движещия фактор в едно общество. Значи цялата работа, аз за това говоря толкова много за образование, защото нещата трябва, те са сбъркани още от детските градини. Виждате, от родилните домове даже виждате, има такива случаи, дето, нали, пообяснели там... акушерки бият новородените. Имахме такива случаи. Нали? Това е една противочовешка система, бюрократична и не знам си каква, която поставя хората в нечовешки условия, а нечовешки са условията, в които няма свобода, няма равноправие, няма демократично отношение, няма това нещо да цениш личността на другия. Трябва от най-ранна възраст децата да бъдат да им се гласува това доверие, да избират сами, да разсъждават, да не бъдат поставени под груба външна зависимост, диктат, да бъдат прости изпълнители на заповеди, на инструкции, да се изисква да бъдат послушни, да бъдат покорни. Не е този верният начин, но тук почваме да правим всички грешки и след това нещата... Нали, като ги объркаме в началото, няма разплитане, няма поправяне. Значи, нещата не се решават с това, което с нощи господин Бойко Борисов говореше на Слави Трифонов, че бил дал много пари и повтори няколко пъти, че дал много пари за образованието. Той смята, че вълшебната пречка, това са парите, банкнотите. Той не може да мисли по друго, а че сигурно в съзнанието му наистина най-ценното са пачките с банкноти и той е, виждате, много щастлив, някаква еуфория, че може да хвърля, да ни замеря с пачки. На всеки, който каже нещо несъгласие или критика, той удра в челото няколко пачки, за да го купи. Виждате докъде сме я докарали. Хора с очебийно недемократичен менталитет са наши управници и водачи. Навсякъде. Навсякъде, като почнеш, всички чиновници, рядко се да се намери чиновник с нормално човешко мислене, който не вижда в гражданина някакъв нарушител на неговото спокойствие, на който трябва да отмъсти с колкото се може по-голяма злоба, да го изнуди, да му даде рушвет и така нататък.
Значи трябва дълбока коренна промяна навсякъде, във всички сфери на живота. И всичко почва от, нали, от тук, от съзнанието на хората. А съзнанието се променя чрез много разгорещени дискусии, дебати, диалози. Трябва да се спори, да се обсъжда на честна основа, който лъже, който лицемери, да му се каже директно в очите. Така не може. Ти нещо си се объркал, ти живееш с някакви стари представи. И на този човек да се помогне. Ето живеем, нали, намираме се в такъв период, предпразничен, предрождественски. Виждате, ние се в дебатите е съвсем естествено и човешко да се разпалваме, да се разгорещаваме, понякога дори да се караме, ако трябва ще си крещим, нали? Но тая енергия натрупана, тази емоция трябва да се изразходва. В противен случай ние ставаме едно болно общество. Ние сме станали такова болно общество и сме довели нещата до там, че сме едно агонизиращо общество. Ако не друго, човечността у нас агонизира, а казахме, човечността произлиза от това. Към човека да се отнасяш както подобава за отношение към човек. А именно като към суверенно, свободно, самодейно и достойно за уважение същество. Всяко същество, ето примерно моя милост като преподавател по философия, би трябвало, включително и директорите на някои училища, които си мислят, че са богове, нали, да ме възприемат като човешко същество. И аз, разбира се, правя нужното да ги убеда, да им покажа, че са в голямо заблуждение. Така, и това ми е работата. Цял живот това нещо съм го правил и ще продължа да го правя, докато имам сили. С Божията помощ смятам, че все нещичко може да се постигне и не бива човек да сложи ръце, нали, да скръсти ръце и да каже, всичко е много лошо, трябва да се работи за промяната и всеки от нас може да допринесе за тази промяна. Еми, толкова, уважаеми зрители, нямаме време, времето изтече. Звънят нови зрители, живи и здрави, другата седмица, отново ще беседваме. Мисля, че доста хора се изказаха. До нови срещи, да си пожелаем хубав ден, бъдете здрави!